Ей, хубаво блъска. Даме. Не въжето. Ето. Звер. Зверо. Всички се едри, бе, да му е майка. А? Много се едри към днеска. Има още един акт, дето е горе-долу дребен. И сега не трябва да има... Това е един дъвчица. Много малки остички, не мога да се хване. Четвърти път кава. Пети път. Трябва да се хвана. Днеска ти пратих покана за приятелство. Приехе. Охо. Какво направя? Охо, то... Пола ми да. Дърпа много. Те са... Не, той фана буклук някакъв фана и аз си мисля, този път е по-голям. С буклука пак. Това късметлия.